Добър ден! Днес ще направим едно видео за хората, които са начинаещи, които не знаят как се навиват бинтовете. Тя е една много важна част в началото на тренировката, която запазва ставите, връзките, накидки, фалангите и част от предната част на ръката, която е една важна, която трябва да бъде стегната, добре прибрана и да не се получават контузии, да се предпазват от контузии и добре да стои в ръкавицата. Така, бинтовете е хубаво да са колкото може по-дълги. Спрямо ръката, големината на ръката или дебелината на дължината на самите бинтове. За мен и аз препоръчвам по-добре да са колкото са може по-дълги самите бинтове. Самото навиване представлява ще го обясня, ще го покажем директно. В единия край на бинта има едно око, ето показвам да се вижда, което се слага на палеца. Като начините, които ще покажем, не са като закон, има много начини, които се навият на бинтове, просто ние ще покажем само 2 или 3. Започваме с поставянето на палеца по този начин. Навива се ухото по този начин и се започва винаги от горната страна на ръката. Винаги от горната страна, противоположно на самия палец. Правим един цял оборот и навиваме накидката, като стигаме пак до същата посока до палеца. Един цял оборот и стигаме до палеца. От тук правим едно превъртане на основната част на палеца, ниската част. Като през цялото време искам да се внимава и да не се натяга, да не се стяга много бинта. Просто ръката трябва да опъне бинта, но не много, за да не се стигне до там, да се спрем кръвопотока на ръката и да почне да се получават болки, семени и отичане. Превъртаме един цял оборот и слизаме абсолютно по същия начин, пак накидката. От тук нататък правим едно превъртане, което е над лек диагонал. Стигаме до поколчетата и правим един цял оборот върху поколчетата. След което прекарваме накидката, правим един цял оборот между пръстите. От тук стигаме вече през пръстите. Ако дължината на бинта ви позволява, е хубаво да направим още веднъж оборот на китката и още едно превъртане през следващото между пръстите. Трети оборот, още едно през китката и през последните пръсти. От тук нататък вариант е да превъртим едно цяло, превъртане за затягане на бинта, превъртане насам и догонване в този вариант. Ето така трябва да изглежда едно навиване. Друг вариант, който ще покажа. Да върнем малко назад, преди прикарването на между пръстите. Ако бинта ви е малко по-късно, както в този случай се получава, след прекарването на междупръстието, няма нужда да прекарваме цял оборот, както преди малко прибавихме, а директно да минаваме през следващото. Вижда, че се опетлах и аз малко. Трето прекарване. Извинявам се. И от тук превъртаме на ръката. Два оборота на ръката, диагонал към китката и продължаваме да бандажираме горната част на китката. Ето варианта, в който трябва да стигнем. Благодаря. Ще се видим следващия път. Покажем още един начин на навиване. Благодаря ви за гледането.